В името на Отца и Сина и Светия Дух. Божествено съзнание. Господи Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, да се свети Твоето име, Твоето име, да дойде да дойде Твоето царство. Твоето царство. Моля Те, дари ме с могъщо здраве и могъщ живот. Господи, благослови и освети. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Тя е малка, така да се каже, и скромна книжка и вече е оформена по-добре и външно, и вътрешно. И затова няма да употребя преди това, когато съм употребявал думата непретенциозна. Напротив, претенциозна е. Защо? Защото трябва да стигне до всяка заинтересована душа. До всяка една душа, която се е запътила, съзнателно или несъзнателно, към новото небе и новата земя. Най-напред, аз съм говорил, ама сега пак само ще спомена какво е озарение. Озарението е дадено на арисите, откъдето идва и самата дума. Арис значи озарен. Това е светлината, която е проникнала изцяло в една същност и го прави човека духовен и интелигентен. Значи озарен ли си, това е да си осветлен отгоре до долу, вътрешно и външно. Осветлен. Значи преди да станеш озарен, си осветлен. Преди това си, може да кажа, посветен, нали? Или просветлен. Това е основата. И след това вече, когато изброих тия неща, това са степени. Като най-висшата е озарението. Ос е мярка за обем. Нали? И до сега е останала в източните народи като мярка. Нали? Ос ар. Ар е винаги от Ариес. Това е светлина и място на светлината, обаче е включено с работа, с усилие. Защото то не идва тук така наготово. Следователно, озарение по пътя, ясно е кой път. Пътя, това е само когато се каже път. Път означава едно голямо П, което е портал. Значи това П, всички триумфални арки в света са под формата на П. Значи минаваш ли през тая арка, ти вървиш по пътя. Пътищата са различни, но пътя към светлината затова е най-напред озарение. Озарение по пътя е един. Тази книга е най-истинска светлина. Има много светлини в Вселената и много иерархии, и много неща, но чрез нея определено светлата сила работи с човека и това са хиляди примери, които в опита си като лечител съм видяла как работят тези молитви. Хиляди хора с променени съдби, наистина. С променено съзнание, с променени навици, което за мен е изключително. Истинската светлина идва от само единствено от връзката с светлата сила, която тази книга ни помага да изградим чрез молитвата. Наистина молитвата е най-лекия начин човек да възстанови тази своя връзка. Бих казала най-лекия, най-силния, хайде да не казвам единствения, но най-правилния. Това не е нещо лесно, нали? Това е едно постоянство, едно усилие, което човек ден след ден полага, за да се възстанови чрез молитва тази негова връзка. Но определено книгата Озарения, и то специално новото издание, помага за това.
Защото в нея словото е много по-концентрирано, включени са много силни текстове, самия начин, по който са формулирани молитвите, е моделиран, променен, така че наистина на максимална степен те да са заредени и Божественото Слово да работи чрез тях. Дизайна също е променен, както виждате. Нали, това е наистина нашето слънчице, което наистина ви пожелавам да грее във вашия дом и във вашето сърце, близо до вашето сърце. Вчера, сега сме в Стрелча и един наш приятел, който е полицай, седна на масата с нас вечерта и каза: "О, озаренията ли?" Разкопча си едно ципче на униформата, както си беше с пистолета, с всичко, и извади озаренията точно пред сърцето си. Казвам: "О, това ли е твоята броня и твоята защита тайна, която си сложил там?" И така много хора си я носят наистина на много интересни места, но ви препоръчвам да е с вас. Наистина много силна книга. Дали ще е под възглавницата, дали ще е в чантата на жените, затова и сме я направили по-малка като формат, да може да е удобна човек да си я носи с него и наистина тази светлинка да е навсякъде с него. Тази книга е специална. Дори да спиш на нея, но да знаеш, още първото издание го дал на един приятел, дето го болеше главата и вика: "Георги, спа." Казах: "Сложи под възглавницата и спи." Това е третото издание, значи класическото 3. Кода на Вселената. Вика: "Съде се, ама тя главата ми мина." Обаче вика: "Ти нещо ми внуши, бе." "Не, викам, как да не от книгата, бе. Словата действат. Ти повярва ли? Щом си сложил под възглавницата, значи си повярва. От твоята вяра зависи, не толкова от мене. Аз просто съм ти приятел и ти давам акъл. Ако искаш го приемаш, ако не искаш не го приемаш." Това е факт. Всяка дума в молитвите носи много специална вибрация. Казвам вибрация, думата не е точна. Това наистина е Божие Слово, което е навлезнало в Словото, в молитвите. И се занимавам с това си, така като игра пак започна. То при мен много от нещата започват като игра. Да видя каква е концентрацията на Божие Слово в различните книги на Георги. Определено книгата с молитви, Озаренията, не случайно носи наистина това изключително име, е най-концентрираната с над 50% концентрация на слово. Това значи, че айде да не е всяка дума, но всяка втора дума е свръхзаредена. Просто дори само поглеждайки го, дори да не кажеш цялата молитва, дори само отваряйки, поглеждайки сутрин, това може да ти даде наистина много, защото ти моментално се свързваш с Словото. А Словото е наистина най-голямата сила, която Светлата сила ни е дала, за да можем да помагаме, да въздействаме, да лекуваме, да просветляваме съзнанията. Ще кажа, че още при първото издание ми беше дадена, дали е космическа, дали е небесна или каквато и ще да е задача, да има едни кратки, силни, мощни, непредубедени, извиращи от сърцето на човека искрени слова, с които той да се свърже с светлата небесна сила, която за кратко се наричаме Бог, Господ, Аллах, Дио, Год, както и ще да не наречем, Кирос и дори на патракийски е Лим. Обратното означава мил. Значи най-милия, който е мил, е Бог. Така, това само го споменава между другото. За бързо и светкавично свързване и за точно свързване, и затова ми казаха, че трябва да бъде много кратка. Не дълга. Свърши времето на дългите, помпозните ритуали, молитви, работи, шарени, които са отживелица. Казвам го в прав текст. 4, 5, 6 часа има ритуали, които са... Гледах един папски ритуал, ама толкова пищен, с бели дрехи. Бях във Франция при Леля ми, най-малката сестра на баща ми.
И случайно тя каза, сега ще ти пусна нещо да видиш папата как прави един ритуал за не за Рождество Христово, беше за Великден. Ама то беше такова пишно тържество. Беше с толкова баганици, червени, сини, оранжеви, виолетови, бели дрехи, бели хорове, всичко. Едни трибуни, през които се минава, едни музики, едни меси. Да ти се замае главата. Но на мен не ми се замае главата. На аборигена се замайва. В крайна сметка, не съм кой знае колко по-над него, но в крайна сметка това е направено за съзнанията, които да ги отвлича от истинския проблем. Бог е в най-естественото, най-неподозираното, най-природното, най-близкото до нас, най-чистото, най-вълшебното, което е, но ние рядко може да го видим, защото е твърде семпло, твърде обикновено, твърде ежедневно. А това е мощното, това е силното, това е абсолютно истинското. Учителя казва само едно изречение. Да знаете, казвам учениците си, че колкото е по-лъскаво, по-пишно една реклама или каквото и ще да е, една картина, един ритуал, толкова е по-голяма измама. Цитирам го дословно. Все някъде го е казал. Щом го цитирам, значи го е казал. Аз съм на същото мнение. Заради това гледате външната опаковка, ама такива луксозни стоки. И аз като гледам, че стоката е в такава опаковка, винаги имам едно на ум. И заради това не съм много съгласен, но все пак трябва да има естетика, особено в книгата. Това е естетично оформяне. Това не е заомайване. Защото по външния вид интелигентният човек, това е направено за абсолютно интелигентни и духовни хора, не че другите не могат да го четат, но те ще го преценят. И вътре всяка една молитва, формула или послание от нас към небето, и от небето има послания вече, които са уловени. И тук са написани няколко космически послания от велики духове, които са били на Земята. И те са наистина писани точно от тях, т.е. диктувани са. Защото не казвам голяма дума, искам да си остана скромен, но не може талантливият човек да остане скромен, ето как си направих една хубава самореклама, нали? Защото в крайна сметка познавам стила. На всеки един от тях, поне съм говорил с тях и знам как се изразяват. И се установява, че са те. Макар че те лично не са приети от мен. Те са приети от Силвина. Вече имам и напълно доверие, защото виждам как се развива и какви дарби, способности и таланти Бог като обещае на някого ги дава. Силви, след толкова много създадени и измолени молитви, от теб най-после твоето име изгря на слънчевата книга Озарения по пътя. С какво е още по-специално новото третото издание? Освен с моето изгряло име на нея, което е важно, защото, знаете ли, женския принцип е наистина милостта. И затова, когато се моли жена, тя някакси повече може да измоли милост от небето. И с какво е специална? С много неща е по-специална, но наистина всяка една молитва в нея е специална, защото всяка една молитва е един извървен път. Измислена, записана, може би не измислена е точната дума, записана от светлата сила в точно определен момент, в който тя е била нужна за всички. Така че, за да се включи тя в колективна молитва, която е трябвало да кажем в един определен ден през тези години, или молитва, която е давана на мен през този период, която аз съм използвала месеци, дори години. Просто, наистина, това е един начин, който се дава човек, ако иска, разбира се, каквото и да прави, да има подходящата молитва, за да го направи съзнателно. Тръгваш на път, Господи, благослови, освети и така нататък. Казваш молитвата преди пътуване, след пътуване, преди хранене, след хранене, преди започване на каквато и да е работа.
колко хубаво би било, нали, колко пъти е казвал Георги, колко хубаво би било в нашия парламент, ако преди да започне заседанията си се казва молитва. Наистина са дадени много молитви и в това издание са доста допълнени, нали, по обясними причини. Просто те се родиха в последните 2 години по един такъв наистина много жив начин. Наистина всяка една, как да кажа, някакси те носят и нашата енергия с Георги. Просто във всяка една е нашата любов. Ето сега отварям, както виждате от вас, и се пада. Молитва за мир на планетата. В десятката. Вижте как ръководи духа, дори ръцете. Защо се падна тази молитва? Сега ще кажа веднага. Защото положението на Земята е твърде воинствено, твърде нехуманно, твърде враждебно, твърде ненавистно. Затова се падна. Без мир не става нищо. И затова първото от изпитите, които аз съм ги изкарал, е смирение. Да бъдеш със мира. Не да те примирят, да те заведат при мира, а ти сам да отидеш при него. Смирение, всеопрощение, да дадеш прошка на всички, включително и на себе си, за всички неразбори, дивоти, лудори. Да, духовно и душевни престъпления, или казано грехове и погрешки, които си върши. Но първото, след това е дълготърпеливост, многотърпеливост и търпимост. Без тези изпити не те пускат нагоре да направиш и крачка. Седиш си тук в гъстата материя, живееш като останалите и не знаеш, че има други светове. Че има съвсем друга истинска любов, истинска мъдрост и истинска истина. Ето това е по-различното тук, защото не само са добавени изключително ценни, и пак казвам, не са дълги, тъй като инструкцията за мен беше от половин минута до минута и половина, 2. Максимум на 2 можеш да прехвърлиш 2 минути и половина. Но в никакъв случай една молитва не трябва да бъде вечна. Може да кажеш тази молитва 10 пъти, 100 пъти, 1000 пъти, колкото пъти искаш. 1 милион пъти. Но това е тя. Тя може от един човек да стигне отведнъж догоре. Друг трябва да каже 100 пъти, 1000 пъти, защото докато се научи как трябва да я казва. Това е. И заради това учителя казва, ако искате нещо, повтаряйте го 42-45 дни. Ако искате още нещо и ще го повтаряте на ден по 10 пъти, по 100 пъти, докато стигнете по 1000 пъти на ден. И той го казва. Значи ти 1000 пъти, много малко, докато го кажеш, половината ден може и да мине и малко работа ще свършиш. Но ще свършиш друга работа, която ти си е изпуснал 10 живота преди това. Не си бил духовен, не си бил, така да се каже, интелигентен човек. Живял си като едно полускотско, полуживотинско съзнание, без да съзнава, че света не е това само, което виждаме, което чувстваме, което усещаме, с което се храним или което пием. Светът е многопластов, многопосочен и толкова разнообразен, че наистина често употребявам той израз, няма думи как да го изразя. Макар че български език е най-стария и най-подходящия език, и според учителя, и според мене го казвам, за изразяването на Божественото Слово, което слиза отгоре. Има хора, които си казват, да, обаче аз все още хапвам месце, пивам тук-там нещо, имам си пороци, как да отида да се моля на Господ, как ще ме чуе? И аз казвам, ти точно най-много трябва да се молиш. Така ли е? Разбира се, човек... Наистина хората все още няма го този молитвен дух. Позагубил се у българите. Преди не е бил така. Преди хората са се молили с лекота.
Сядали са на масата, всичко са се молили, на никой не им е било странно, че се моли. Ма, че съм такъв, онакъв. Молят се хората. Това ги е сплотявало, свързвало и със сигурност е помагало много на семействата. И сега е голяма радост, като отидем някъде и видя едно семейство, особено мъж, жена и няколко деца, как сядат и използват, казват молитвите. Били сме на един приятел, те децата му малко като аптекарски шишенца, едното бебенце още не може да говори, момченцата малко по-големи, как се наредиха на масата. И той казва, тогава не беше издадена още и книга. Айде сега на Гого да кажем молитвата за преди хранене. Бебето още не можеше да, нали, но то някак си участваше с очи, нали, с така, но беше съпричастно и също казваше молитвата със семейството. И така са си и до днес тези хора, живи, здрави, благословени приятели. Така че това е нещо, за което работим да се възроди. И се радвам, че толкова много млади хора, каквито са голяма част от приятелите ни, откриха пътя към Бога чрез молитвата, чрез нашите молитви. И не само пътя, но и връзката вече, защото много от нали, приятелите я имат вече тази връзка. Аз виждам как върви, как се развиват и как така нещата градират. И това ще продължи, сигурна съм, защото вече не сме един-двама човека, вече сме хиляди хора, които приемат това като нещо напълно нормално и това влияе на околните. А сега някой, който е толкова закостенял, като му дойде времето пък сега, какво да го направиш? Човека, но наистина точно хората с грешки трябва да се молят. Защо всяка молитва в озаренията започва с Господи, благодаря ти? Това тук е написано, иначе в предишното издание и по-предишното, аз когато казвам молитвите ги почвам така. Но това беше код и не беше даден на другите. Това е тайна. Чисто и просто тайна. И затова има тайни подземното кълбо. Както беше огнената ми молитва, макар че Господ каза, вика, синко, пише. Ами викам, това ти си ми е дал лично на мене. Продиктувана, нагласена за моята вибрация, за моето его. Имах още его. Викам, как сега ще я давам? Кой знае какви ще четат? Синко, който я прочете и не е за него, аз затова добавих отдолу само за високо осъзнати души, другите просто да начетат, да не се изтормозват. Защото въпреки всичко ще им смукне много енергия, даже толкова ще им даде, че ще избута тяхната. Това ми е мисълта. Значи, нали знаеш, една чаша почва да се препълва. И почва от течността вътре да вади нагоре и свърля, макар че отгоре тече. По същия начин и това. И когато не е за тях, те трябва да знаят. И почва да най-малко глава да ги запали, най-малко нещо некомфортно ще им стане. И заради това казвам, как ще им я давам? Напиши я. И аз слушам и я написах, но това отдолу си го прибавих от само себе си, но той се съгласи. Вика ми, добре, щом искаш да ги предупредиш? Викам, да, те ще почнат да четат, ама я по-добре да имате едно на ум. И една жена ми каза, Георги, ти беше прав. Абе, чета на сила я чета, почва на третия ден ме боли главата, четвърти, пети, в крайна сметка, на 10-тия ден я спрях. Повече не може. Викам, всеки ден се ме боли, спрях я и на другия ден ми мина главата и край. Ами викам, защото още не е за тебе. Аз затова съм писал отдолу. Всеки да знае докъде е дорасъл. Прочите я, ако е добре за него, значи е по-напреднал в духа. Ако това е като, как да кажа, като един уред, който показва дали е маслото, дали е вода, колко градуса, докъде си стигнал. Както едно време пробваха различните разтвори с лакмусова хартия. Дали се отцвети или не, същото. Иначе останалите молитви, всичките, всеки може, дали е молитва, дали е формула, да си хареса и когато си хареса и усети, че му допада, той трябва точно за момента да набляга на нея, така да се каже. Да, Георги каза за огнената молитва, която е била дълги години личната му молитва, която той е казвал всеки ден, когато е ходил на изгрев и годините, когато е бил учелник, тези 5-6 години, които е живял.
Това си е неговата лична молитва, както той е дал тук и личната си мантра. Шалаха, шалаха атма, шалаха атма отца. Слава на боговете, слава на бащата на боговете, на бащите на боговете. Той така го превежда. Тоест, това е една благословия към Христовото, към Божественото и към всемирното съзнание. Или към Отца, Сина и Светия Дух. Молитвата, с която може би най-силно се свързвам, защото моята задача, преди всичко на Земята, е, освен обновлението, е миротворството. И наистина хората, с които съм общувала и са идвали така, по различни поводи да се срещнат с мене, това е едно от нещата, които най-силно прави впечатление, че контакта с мен им носи спокойствие и мир. И така, казвам, аз съм една голяма котка, нали? Успокоявам и така, нося мир на човека, наистина. Така че молитвата за мир може да се каже, че е молитвата, която най-точно ми импонира. Не мога да кажа, че е моята молитва, въпреки че реално аз съм я написала, но аз съм я написала, да, разбира се, всичко е диктовка. Просто сядаш и те словата идват едно след друго, нали? Не е да седнеш да го мислиш сега, тук как, там как. Те просто почват да си се нижат думите в точния момент. Даже напоследък, като трябва да запиша нещо, ме предупреждават, за да не би да пропусна. Сутринта идва, Силвинка, до вечера към 7 часа ще имаш послание или трябва да запишеш някакъв текст. И аз чакам, дойде ли 7, изоставям всякакви други ангажименти и сядам да записвам. Много хубава молитва, която за мен това е най-ключовото и наистина най-липсващо на човека в момента. Той, Георги, спомена наистина точно за нея. Помогни на всички нас да пребъдваме в дълбок мир, в приемане, в разбирателство и любов. Внедри дух на кротост и на обич в сърцата ни. Умножавай дълготърпението ни, укротявай и в благост превръщай нашите раздори и гнева ни. Ти, който всичко прощаваш, премахни всяко злопаметство от нашите сърца и ни дай великата способност да бъдем бързи във всеопрощение и смирение. Божията любов и мир са винаги с нас. Божият дух, Божият мир и Божието благословение залива цялата земя. Това, между другото, последното е от учителя, само че там е да залеят, нали? Тук е заливат. Това е разликата. В сегашното време е доста важно да ви кажа, защото нали, това са трите амина. Едното е да залеят или ще залеят. Другото е заливат. Нали, дано бъде, което е надеждата, ще бъде, което е вярата и аумена, което е всъщност така е. Той е абсолютната непоколебима изстрадана опитност, което вече се е превърна в мъдрост. И когато казваш нещо така е, не само материализираш нещо, което го казваш така е, както индианците, нали, знаете, казват хао. И то става, но ти го казваш така е, защото ти вече си го проверил. И ти не си го проверил просто е така, нали, си чел книги, а си го изпитал в опитности. Понякога трудни. В какви случаи или в какви моменти е добре да използваме молитвите, които са на свещения език, на ватан? Да, в края на книгата има няколко формули, които са на небесния или на божествения език ватан, за който учителя казва, че това е един древен език. Споменава на няколко места за това, че българите имат голям принос, но той никога не е уточнил точно какъв е големия принос на българите за еволюцията на човечеството. Определено арийския език или
ватански език. Това е първи език, нали, който се дава на бялата раса. Аз съм казвала, че, нали, при атлантите и при предишните раси не е имало вербализиране. Те са си говорили телепатично. Първия вече такъв език, който се дава, се дава на бялата раса и хората започват и да вербализират. Той е много, много близо до небесните езици, този език първия. И той е запазен в много голяма степен в български език, в турски език и, да кажем, славянските езици. Но в най-силна степен в българския. Георги постоянно вади от турски, от не знам къде, нали, неща, които пък в българския не са се запазили, но са се запазили в другите. И този език, небесния език, когато кажеш нещо на този език, да кажем при мен, силата е милиарди пъти по-голяма. Нали, едно е да кажа: Господи, помогни ни, за да се обединим, да се обедини силата ни. Друго е да кажа Сатва Савот, нали, което е горе-долу същото, но просто това е, така е. То става и то с такава сила, толкова много светли същества се включват в подкрепа на това, което ти си казал. Така че тук на този етап ни беше дадено да включим няколко такива формули, които хората да могат да използват. Вижте ги и тях, специални са. Разбира се, някои от тях сме ги казвали в лекциите, но са включени в книжката и носят тяхната силна вибрация, която повдига цялостната вибрация на книгата. Как се употребява тази книга? За какво може да ни служи? Значи, тя е абсолютно универсална. Значи, човека като я взима, да знае, че не я взима като обикновена книга за прочит, като криминале или като, не искам да казвам думата, макар че ми идва някаква сексуална литература, нали, идва ми по-грубата дума, ама няма да я кажа, значи, или нещо като развлекателно четиво, или като нищо. Взима я и знае, че това е абсолютно специална свещена книга. Да. Както най-големите фанатици, какъвто аз бях полуфанатик религиозен, взимах Евангелието. Отивам, измивам си ръцете, как да го чета. Изплаквам си устата да разсталя от края, макар че не казвам, някои молитви ги казвах на глас. Трябва да си изчистиш устната кухина от всички видове храни и тогава вече да произнасяш тия свещени слова. Всичко, от молитви като там, на колене, която е. Това са външни белези за това, но докато човек не свикне всецяло да бъде отдаден и да знае, че това е свещена литература, е добре да ги изпълнява, за да се научи на какво? На дисциплина, на отговорност, на отнасяне към нещо, към светлите неща, така трябва да се отнесеш. За това е. Може и прав да си, може да си на колен, може да си легнал. Независимо. Важното е от сърцето какво излиза, защото ти си същност. Тялото ти лежи в това положение. Душата е навсякъде. И поради тая причина, когато се отнасяш така към нещата, те тогава стават свещени и започват да имат излъчване. Значи най-простото нещо искам да ми се покаже или да ми се донесе този предмет. И аз ще го направя чудотворен. Аз те казвам голяма дума. Днес Всевишния, за чиято слава работя, той ще го направи. Но аз така ще се отнеса към предмета, за да се разберат другите как се отнася. И наистина, ако се отнасяш към каквото и да имаш твое, обаче се отнася и по този начин. И ще видиш промяната, която става. Защото нашето отношение към нещата променя нещата. Ние сме висшето съзнание, което прониква в другите съзнания. Да. Как е най-добре да използваме и да употребяваме книгата? От това, което съм чувала хората как я ползват, мога да кажа различни варианти. Мога да кажа и моя вариант. Нали? Въпреки че при мен молитвите всичките са в главата ми. Нали? Аз не отварям книгата, за да ги търся.
Така че, не знам аз самата доколко мога да съм така добрия пример за това. Но има хора, които я четат в тежките моменти на живота си, от край до край, всеки ден. Всички молитви. И са ми споделяли, че това им дава много, много лекота. И наистина животът с молитва е лекота. Това е, как да ви кажа, единият вариант без молитва е да вървиш през трънаците, хръсталаците в една гъста гора и да, как да кажа, да пробиваш пътя през тях и всичко да те дере и да те така да се опитва да те спре. А когато пак вървиш, пак трябва да минеш по пътя. Нали? Няма как, трябва да си го минем пътя. Но когато имаш, нали, тази подкрепа, която ти чрез молитвата получаваш на светлата сила, може да е една идея, но със сигурност е много по-леко. Молитвата дава лекота в живота на човека. И така че това е единия начин. Всеки ден, когато ти е трудно, от край до край. Доста хора са ми споделяли, че това го правят. Споделяли ми са ми хора, които имат тежки грехове. Същото нещо. Просто те са осъзнали, че тези молитви за тях са спасителни. Наистина е така. И са споделяли как, четейки всеки ден от край до край озаренията, усещат как товара пада. Кармичният товар. Георги беше разказвал, ако се сещате за един сериен убиец, който, когато са се срещнали, му е показал книжката, тя е била, нали, както е корицата сега лъскава и гланцирана, бяла. От четене, отваряне, всеки ден, даже той по няколко пъти е прочитал на ден цялата. Нещата при него са се променили, дори тези толкова тежки грехове и то това прераждане. Нали, явно светлата сила така е проявила своята милост към него. Другия вариант е човек да знае той за него кой е най-подходящия текст. Сега, примерно, за хората, които са карали обучението Божествено лечение, е добре да си проверят с махалцето. Коя е моята молитва? Молитва ли е, формула ли е или е послание? Много често са някои от посланията, но всеки може това да си го види. И тази молитва да си я казва всеки ден. Аз на времето, като дойдеше човек при мене, това беше едно от нещата, които проверявах. Казвах, това е твоята молитва, казва я всеки ден. Хората обаче някакси интуитивно понякога откриват своята молитва, дори без махалцето, нали? И си я казват. Да, обаче понякога нещата се променят. Има хора, които чувам, че казват молитви, вече това нещо е отминало, то вече е приключила фаза. И тогава е добре човек да, нали, освен тая неговата основна, която наистина е добре да си я казва, защото той помага с нея не само на себе си, а помага и на всички. На всички хора, с които Бог сега работи. Защото всеки един от нас има наистина специфична сила и задача и роля в цялото, което сега е. Докато има други молитви, които се променят. Днес една, утре е друга. Нали? Но тази основната е хубаво човек да си я знае. Другото е произволно. Произволно, нали, знаете, че няма как да е произволно, защото тази книга има много силен дух, който работи чрез нея. Отваряш се сутрин и какво ще се падне? Ето, на мен се падна молитва на хармонията. Колко прекрасно! Минах през така силно изпитание и много е хубаво, че ми се пада молитвата на хармонията. Господи, благослови, осветли всяка клетка и всяка същност, видима и невидима в нас и около самите нас. Влей ни Твоята животворна светлина и превелика любов. Дарувай ни Твоите велики блага, носещи радост и живот, за да пребъдем в Твоя мир и Твоята хармония. Това също е, бих казала, най-точното, защото то е за в момента. Нали, може да си има 2-3 молитви, които казва всеки ден, но има и нещо, което в момента ти е важно и хубаво човек да си я обгръща.
Най-малкото, защо те държи в ръцете си. Честно ви казвам, това е невероятна сила. Откакто тая книга се издаде, в нас вля невероятна сила. Много енергия. Много енергия ни донесе, много така просветление, много заряд, голям заряд. И много се радвам, че сега, сигурно би се появил въпрос. Добре, аз имам в предишното издание. Какво да го направя? Ами подари го на някой. Вземи си новото издание. Просто силата му наистина е в пъти, да не казвам десетки пъти, по-силна и по-голяма. А пък около нас винаги има хора, които, да кажем, че предишната версия, може би, за тях е все още тая голяма сила, не им е необходима, предишното издание ще им свърши работа. Ти си най-подходящия човек със сигурност, на когото да задам този въпрос. Какво означава силата на молитвата? Тоест, каква е силата на молитвата? Знаете, блага дума железни врати отваря. Молитвата отваря портали, през които ние преминаваме, през които преминават и светли сили, които навлизат в живота ни и започват да го променят. Това е голямата й сила. Добре, ще ти задам два въпроса, които знам, че хората веднага биха попитали. Първо, на глас или на ум да си четем и да си казваме молитвите? Определено на глас смятам, че е по-добре, защото когато човек ги вербализира, той включва още един много силен инструмент. Едното е мисълта, но когато се включи целият този апарат, който е словото, който е нещо много висше, което е дадено на човека, силата е много по-голяма. Може да е шепнешком, да не е на силен глас, съвсем тихичко, но на глас. Идва един период, да кажем, аз молитви на глас почти не казвам. Аз ги казвам само на ум. Дори като дойде някой, докато си разговаряме, аз в момента съм в молитви. На някакъв заден план аз казвам молитви, ама той човека не ги чува, нали? И така. Но за повечето хора е добре да са и вербални. Да. А най-добре е да включим и трите елемента. Сърце, ум и воля. И слово. И словото. Да. Така е. Добре. Можем ли към тези молитви да добавяме и свои думи, когато имаме някаква конкретна, примерно, нужда или буквално да си поговорим с Господ за момент? Абсолютно да. Аз много се радвам, че формулата, която давате молитви, е правилната формула, която вече приятели виждам, че използват и създават техни молитви, които са също много красиви и много точни, но използват постановката на тези молитви, защото тя наистина е специална. Точно как са подредени словата в началото, обращението към светлата сила, началото, с което е винаги Господи, благодаря ти. Винаги на първо място е Господи и след това всичко останало. Финала на молитвите. И вече по средата може да са неща, които човека в момента се сеща, които тук не ги среща. Сигурно ще има такива неща. Така пък може заедно да обогатим. Аз се сещам, да кажем, с тебе, когато с теб създавахме посланието към Богородица, че се включи твой текст, което той беше просто съвършен. Моята енергия някакси се влява в този текст и той стана така, малко по-силен и нещата си станаха съвършени, за да може да влезне в новото издание. Така. Това е пълното издание до сега, макар че при всички положения може след това да се оформя, да се усъвършенства и да еволюира. Защото словото, както всичко останало, е един език. Той е динамична система, той еволюира. И затова езиците, които са останали традиционни, пишеш 5 неща, а изговаряш 3 от 5 графични знака, този език е изостанал точно с 5000 години. Има езици, които непрекъснато има те наречената правописна и правоговорна реформа, се прави и те се съобразяват с новото. Наистина трябва да се съобразяват.
на Земята, без този процес не може да се мине. Тук са вкарани чисто новите елементи на новото време. Новото време се състои от две неща. Ново небе и нова земя. Тоест, ново съзнание да имаш космическо, това е нова духовност, и ново земно съзнание. Ново отношение към земните неща, както и ново отношение към небесните. Всичкото старо, което е било за прадядо ми, прабаба ми, назад, понеже те надали са имали тия космически знания, които вече имаме и за Вселената. Освен това, съзнанието на човека е вдигнато и той иска не само една сляпа вяра, да му се казва: дядо поп вика, Георги, ела при мен, аз съм той, който ще те заведе. Православната вяра. Ама викам: дядо попе, аз ако съм католик, ти знаеш ли, че кой си католически свещеник вика: Георги, ела при мен, аз ще те заведа. Евангелистите 50 дестинации имат, всяка евангелска група, където съм ходил да слушам, от любопитство, разбира се, една проповед, вика: ние ще те заведем. Значи навсякъде, дали юдаизма, дали будизма, дали исляма, всички ще те заведат при Бога. Да, така е. Аз си мисля, че всеки един може да отиде при него, защото това е абсолютно отворена душа и система и дух, нали? Без никакъв посредник. Защото всеки от нас има този пропуск, тъй като е направен по Божи образ и подобие. Това му е пропуск. За какво му е друго? Ма друго не ти трябва. Едно време е трябвало някакви посредници, защото човек отива и е воденичар. Седи на воденицата, меля жито. Той не се сеща, може и да се сети сутрин и вечер да се моли. Обаче трябва да има хора, които са отишли в манастирите, които само с това са се занимавали, за да бъдат модел за подражание. Сега модел за подражание ни е само небето. Небесния манастир, небесната църква, небесния параклис. Само това. Нищо друго не ни трябва. И оня, който е шефа на това, а той е Всевишния, Всемогъщия, Всесилния, Всевечния и Вселюбящия, който е направил всичко. Вседържител. Вся и все. Сегашното съзнание, особено на младите хора, искат не само вяра, която им се поднася като на трепсия готова. Дядо поп вика: ето. Викам: дядо поп, какво е това? Печено е. Може да си хапнем. И той иска да ми го даде печено, сдъвкано това. Не бе, аз не искам. Аз искам да видя, че зайка бяга. И няма нито да го застелям, нито да го убия, защото съм не само вегетарианец, но и веган. Защо човек трябва да стане вегетарианец е прекрасно. А защо най-прекрасно и съвършенство веганството или още по-прекрасно е спирането на цялата храна? Защото няма същество и животно, което доброволно да ти даде нещо. Дори да те обича. То си е направило млякото и овчицата, и козичката, и кравата за теленцето. Но то не е нито за Иванчо, нито за Драганчо. Не е за Коти Крушев. Нали? Коти Крушев си вари ръке и си пие. Моето приятелче Иванчо пее Иванов. Така. Значи, преподобна Стойна не е употребявала нищо от животински произход, точно с тази цел. Гледала е кокошчици, 10 ли, 20 ли там, но яйцата ги е раздавала. Кокошките, поне снасят много яйца, им трябват. Баба ми съдеше кокошка последния начин. Нечетно число. Ако е по-малка, 7 яйца, ако е по-голяма, 9. Ако още по-голяма, 11. Нечетно число. Но толкова. Кокошката ги стася за 10 дни, за 2 седмици. Ами останалите месеци и годината като носи, значи тя не знае къде отиват яйцата. Нали? Обаче снася. Но да кажа човека, който е наистина с висше съзнание, като преподобна Стойна, той знае, че кокошката ги носи, но не е казала: абе, Иванчо, Иванов Коти Крушев, взимай ми яйчицата и си ги яш, моето момче. Не му е дала разрешение. Това е една тънка разделителна линия, която ще се похваля, аз я знам, и много малко хора на земното кълбо в човешки образ
я знаят. Една шепа по света. Искам да чуя някой обикновен човек, който го знае. Да, може да има и такъв. Но той го знае чрез прозрение. Виж? А нещата са толкова тривиални, толкова прости и никой не се замисля за тия блага, които е дал Всевишния и природата. И заради това, когато трябва да се съобразяваме с новото, старото вече и тази традиция, нещо, което било добре за прадядо ми, прабаба ми или за дядо ми или за баба ми, даже за баща ми и за майка ми, което е било добро. Може да не е добро за мене, но старите съзнания на 20 години човек, до той е със старо съзнание, и на 90, който е с ново съзнание, той ми на 90 годишния казва: Георги, прав си. А 20 годишния вика: не, това беше добре за баща ми. Татко това каза, майка ми, на деда ми нивите няма да ги продам, ама той се е мъчил за тях. Боже! Какви съзнания! Аз спрях да се очудвам. Когато бях на млади години, се очудвах. Викам: тия хора в час ли са изобщо по земното кълбо? После разбрах, че никой няма в час. Включително и аз си измених. Така е. Полна шега, полна истина, но както казват заевзеците от нашата махала, шегата е сериозно нещо. Така. И заради това е новото нещо, което е наистина ново и е съобразено точно в крачка напълно с времето. Ето, държа го с една ръка, държа го с другата и се падна мир за планетата. Защото дойде това време, което пише в Евангелието. Ще излезе народ против народ. Значи, не само раса против раса, народ против народ. Ще има, значи, племе против племе. Страна против страна и снаха против свекърва, син срещу баща и майка срещу дъщеря. Всички тия думи са от Евангелието, го цитирам. Може би да не е точно, но е така. Това време дойде. Този абсолютен раздор. Защото човечеството се изкачи на върха и на този върх какво има? Само една дума. Върха на, как да кажа, на лукавството, на подлостта, на измамата на тия е мерзостта. И на върха има една табелка са заблодена така и пише: тук е мерзостта. И всички сме се качили там. Обаче някои много се радват. Ние сме на върх. Ама какъв е този връх? И понеже сме на този връх вече, където е, точно така стават нещата. И за мерзостта е писано точно пак още в Стария Завет, а в Новия само Исус казва така. Ще го цитирам пак некъде, може би в беседите съм го цитирал поне 20 пъти до сега, това е за 21 път. Казва така: когато видите, че мерзостта седи на мястото, което не се полага, а това е ръководното място на света, дали е, така да се каже, на духовните организации или на обикновените граждански, публични общества, правителства, дали е синоди, дали е Ватикана и така нататък, не искам да казвам, но когато видите там, че е седнала мерзостта, а това по делата им ще ги познаете, тогава да знаете, че времето е дошло, казва Исус на учениците. Защото го питат: кога ще дойде това? Това време дойде. И понеже за историята 2000 години са нищо. 2 мига. Колкото да трепнеш. Толкова време е минало за вечността. Вечността е от безкрай. Идва и в безкрай отива. Така че това време дойде и този връх трябва да се види. И понеже вече е връх, той ще бъде огран от залите и ще се види тази табелка, която в момента е покрита. Защо? Отиваме на изложба и има един голям скулптор, който ще показва нова скулптура. Скулптурата е покрита с бяло плато, пуснато отгоре до долу. Никой не знае, освен скулптора и най-близките му приятели. Док не знае каква е точно аджеба. Нали? И идват на обяд, взимат ножицата, режат лентата, свалят платното, вижда се. Тогава никой не знае дали има отдолу ангел,
или дявол. Да? Кой е изобразен? Същото е и тук. Има една завеса, там си седи табелката, ама тя е покрита. Всички се радват, танцуват, ритуали, работи, излезнали сме навръх. Прекрасно. И когато се дръпне, ама тия озарения са, за да се знае какво пише там. Това е цялата философия. Тоест тайната е там. И който е духовен човек, който е интелигентен, който е роден и върви по пътя към светлината, това е светлината, която знае какво пише там. Другите не знаят. И затова е ценна и не само с това. Сигурно знаеш, че всяко едно слово има вибрация, има свой собствен живот. Това е една абсолютно оздравителна книга. Не ти трябва никакво лекарство, ако знаеш да боравиш с нея. Има хора, които са се убедили и те вече не са 10 или са стотици. Те са хиляди, а може би са станали и десетки хиляди. Но доскоро бяха хиляди. Така. От заговора за старите озарения. А за тия е сега тая книжка и се дава карт-бланш и тръгва. Тук има, освен молитви, формули и послания, както казах, послания от нас нагоре и послания, които идват отгоре надолу, има и много формули от божествено лечение на Силвина. Казвам един прост пример. В двора имаме две дръвченца, които отдавна сме ги. Те са червен канадски дъб, близачета, братчета, ама аз едното викам момиченце, едното момченце. Момиченцето почва да расте всичко, момченцето след една година изсъхна. Стана една клечка, около 50-60 см, такива бяхме, като ги засадихме, напълно сух. И седи една година и повече, сух. И аз една сутрин викам, чай, като на шега да питам Господа, и викам, слушай Господи, тате, това гледам, как викам, ти си изсушил смокинята, така може и да възкресиш. И то човек влаза. И викам, това дърво, може ли си? Само, че вика не като мене, като си сложиш ръката, веднага да пусне зелени ластали. Ще стане бавно. Ще му обещаеш нещо, ще му казваш всеки ден молитви, ще му обещаеш да го поливаш, да се грижиш за него, да го разкопаваш и ще му говориш и ще виж, че ще се. И аз хем вярвам, аз съм видял много чудеса, хем викам, може ли да направя? Може. Но не бива да забравяш. Затова Бог обича верността, постоянството и прилагане на усилие. Тоест трудолюбието. И това усилие чрез любов. Зато казва трудолюбие. Любов към труда. Ама не към самия труд, а към онова, който ще помогне. И затова се казва да обичаш да полагаш усилия. Вярност, постоянство и полагане. И аз почвам. Говоря му, духа на дървото го няма. Трябва да говоря с него. Викаме нещо, той като изсъхнал дървото, той е отишъл да си търси друго, което е и така. Още нещо, това в скоба аз съм го казал, днес казвам го за втори път. Когато ще режеш едно дърво, съм отдазал десетки хиляди, да не кажа стотици хиляди дървета. И ми беше много така неприятно, а после разбрах, че е убийство. Живи дървета, не сухи. Отиваш и казваш на дървото минимум 3 дена или една седмица по-рано, най-добре, или 2. Виж, мисля, той духа те чува на дървото. Мисля да те отвежда, за какво си ми трябва. Път ще правя, барака ще правя, какво си. Намери си ново, младо, хубаво дърво. Духа отива в един разсадник и се прилепва. Там още има свободни. Това е технологията от невидимия свят, който ви я съобщавам. Просто защото съм добър и искам да знаете повече. И така. И започвам и викам, обещавам ти през всички годишнини по една кофа вода. Обаче много ходех насам-натам и сипвам 3-4 кофи вода на куп. Като се прибера, ако съм се забавил повече, сипвам ония, които не съм сипал и пак продължавам по една кофа. Мина година и половина, близо 2. И на следващата пролет, мина цялото лято, зимата, отдал още една, значи години и нещо, и на следващата пролет, отдолу 2 зелени листенца. На сухата клонка. След това почнаха да се качват по-нагоре, още 2, по-нагоре,
И след около месец и половина-два и на върха се появи едно листенце. И аз викам, благодаря Господи. Нали ти казах, синко? Ама колко време? Точно сега, преди 2-3 месеца, един приятел ми донася един гълъб, епилептик. Спасил го от една куча, той върти си главата, пада, премята се, не може да пази равновесие, вестибуларният му апарат е ударен по някакъв начин. И аз викам, тате, затворил го и му се грижи се един месец за него. Той се обърне, нагоре с краката и лежи няколко минути. Аз 2 пъти мисля, че е заминал и казвам на Силвина. Силви, той вече е покойник. Анжело го кръстихме, ангелче. Викам, Анжело вече е покойник, ще го изнасям. Обаче отивам, той станал сега всичко и се храня. Обаче като клъвне, си дигна нагоре човката, под гравитация да му слезе зърното. И пие вода, ама не може да улучи най-напред бурканчето, къде се му сложи до него и се прави, че пие, ама въздух, и докато го улучи. Викаме, много е неадекватен такъв, особено в действията. Питам, тате, да ти кажа честно. Говорим си семейно, нали? Господи, викам, може ли да се оправи? Може ли си? И викам, ще се оправи много по-бързо. Викам от това дръвче, което в момента го гледаш. Аз бях в двора и гледам точно към дървото, където се възстанови. То стана вече голямо. Това беше преди 4-5 години. И вика, може, това е жива същност и много по-бързо ще се възстанови. Казва по една молитва, която ти избереш от този молитвеник, не новия, от стария. Вика, която ти избереш и я казваш, минимум, вика, 42-45 дни. Ти знаеш, казваха 49. Но след 40-тия ден, това беше от 1 октомври до 19 ноември, я казвах. Значи, като мине един месец, вече не получи епилептични припадъци. След още една седмица почна да кълве, не си дига главата нагоре, почна да си пие вода и ме гледа. Викам, искаш да те преместя на по-широко място, защото съм го сложил в един тесен изолатор. След една седмица го пуснах при големите гълъби, обаче опитва се, излети така около половина-1 метър, но още не може да пази равновесие във въздуха, обаче на земята вече напълно се оправи, дори се намери там своята половинка, една бяла гълъбица, почна да я вика, ще правят гнездо и така нататък. Стана нормален, но не може да лети горе по високото, а само долу. От тая молитва я има тук, която я казах обикновено по 3 пъти на ден. И то без да изпусна нито един ден. Може някой път да я кажа повече, но по-малко не. И имам свидетели, които му знаят преди първоначалното положение и сега като го виждат в гълъбарник, където съм го пускал при останалите. Човек наистина трябва да започне да обръща все по-голямо внимание на невидимия свят. Не само на видимия. Или най-малкото да не го забравя. Да не забравя, че съществуват едни невидими светове, едни невидими същества, от които зависят нещата дори повече, отколкото от видимите. Той молитвеник или тия озарения ни озаряват точно това. Тия ъгълчетата, където не може да проникне някъде светъл лъч в материята, те я осветяват. И затова се казват озарения по пътя. И заради това хубаво е човек, който ги чете, който работи с тях, на него почва да му израства съзнанието и той започва да осъзнава без да иска, съзнателно или несъзнателно, волно или неволно, явно или тайно, нещата. И започват да му се изявяват. Имам един, може да се каже приятел така, или близък, който има магазин за храни за гълъби. Понеже гледаме сега гълъби, отивам да взимам. И му подариха 1-2 книжки от моите. И той чете и вика, Георги, знаеш ли, искам нещо да ти кажа. Тази материя не е за мен. Чета 10 минути, съзнанието ми спира да мисля.
Аз, защото се натоварвам, искам да видя точно за какво е. Аз съм му дай първо най-леката книжка, Диамантената десятка. Той вика, ами не, викам, аз ти дадох най-леката. Дал ти една брошура, вика тази брошурата, жълтата, дето е малката, нали, където е Великата божествена промяна, да, къде е истинското спасение. Той вика, бе, нея, може да се каже, че я разбрах. Ако не цялата, вика, поне половината. Ама уния работи не са за мен. А един чист, прекрасен човек, разбираш, много така. Но, ето, той дали не е дорасъл да започне да усеща материята как е. Но аз му викам, слушай, продължай да четеш и ти дам и други книжки. И като четеш малко по малко ще започне да ти се изясняват нещата, защото знам, че по този начин стават нещата. Така че не отправям никакъв апел, никакво послание. Значи никакъв призив към никого. Чисто и просто всеки човек може да усети вътрешно, само като насочи мисълта си към себе си, дали това ще му е необходимо, дали ще му свърши работа, дали ще бъде полезно за него и така нататък. А не да го взима само защото другите го взимат, нали, го четат и така нататък, което е механичната част на нещата, но не е духовната част. И заради това аз не държа колко ще се разпространи от тази книга и къде ще отиде. Важното е колко ще бъде полезна, за да поведе духа на някого към големия дух. Не само духа, и душата, и волята, и сърцето, всичко да тръгне по пътя на светлината. Затова е. Но затова трябва да има озарение. Без озарение не можеш да видиш една крачка напред в пещерата. А ние сме в материята, материята е една тъмна пещера. Казвам го. И ако няма светлинки, които да ни водят, трудно може да улучиш точно пътя. Така. Да сме живи, здрави и благословени от Всевишния, Всемогъщия и Вселюбящия. И заради това, когато казвам Господи, благодаря ти, това е код преди молитвата и обязателно след молитвата. Тогава в 999,9% от случаите винаги има положителен резултат. И само в 1 на 1000 или на повече, 1 промил няма, защото тая душа още не си е платила много от кармичните дългове. Бих искал да си пожелаем това слънчице, освен наша пътеводна звезда, каквото е в момента, да се превърне и в нашата радост, и в нашата споделена радост. Така че и близките хора около нас да го прегърнат, да прегърнат идеята за единство, за доброта, за човечност, за връзка със светлата сила, която търсим и намираме. И това наистина да ни носи много радост, много топлина, не само светлина и път, който да вървим, но и много, много радост. И то споделена.